29 певчески хора взеха участие в онлайн изданието на Международно детско-юношески хорови празници Добри Войников. Изключително успешно издание на 26-те международни детско-юношески хорови празници Добри Войников, в които отбелязахме 50 години от тяхното създаване и бяха посветени на 90 годишнината на професор Венета Вичева. И въпреки, че бяха онлайн, всъщност интересът беше много голям. Участие взеха хорове от България, Германия, Австрия, САЩ, Сърбия, Израел, Румъния, Испания, Русия и Украина. Най-хубавото е, че след приключването на фестивала ние продължаваме да приемаме поздравления и най-важното – желание за участие на живо в следващите празници през 2023 година. Всички хорове получиха дипломи за участие от кмета на община Шумен, Българския хоров съюз и Федерацията на хоровете към Европейския съюз.